أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Последователите в първото положение и след исляма, положението им, една революция, която те имаха, разказвайки тази тема, Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху един пример дал от Умар. Този пример разказах преди, но тук искам да пак разказвам. Той е написал, че вижте последователите, как станаха последователите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, как те имаха великите места в света, така те опитваха, така те усилваха, и иначе те бяха онези хора, които бяха враговете на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и псуваха на него. Хазрат Умар разияллаху анху, който след пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше втория халиф, в началото беше много строг враг на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той излиза да убива на него от дома си. По пътя един човек се срещна и каза: къде отиваш? Той каза, че отивам да убивам на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че първо убивай на своя брат, зет и сестра. Първо убивай на тях и след това да отиваш към пророка. И той се ядосвайки отиде в къщата на сестра си, вратата беше затворена и някой рецитираше Корана и неговата сестра и зет слушаха. До тогава нямаше заповеди за хиджаб. Хазрат Умар тропил врата и каза: отворете врата. Слушайки, те имаха страх вътре, че той ще убива. Затова не отвориха вратата. Хазрат Умар каза: ако няма да отворите вратата, аз ще чупя тази врата. Тогава те скриваха на този мусулманин, който рецитираше Корана, и зет също скрива. Хазрат Умар питал на сестра си: какво правите? Кой беше, който рецитираше? Тя имаше страх. Хазрат Умар каза: аз искам да чета това, който сестра му каза, че ако ще убивате, няма да ви дадем. Той каза: обещавам, че ще воявам на Корана. Затова тя чела Корана. Слушайки, Хазрат Умар започна да плаче и отиде тичайки към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Сабия беше в сърце. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на него, каза: Умар, как до кога ще продължи така? Той започва, слушайки, започва да плаче и той каза: излязох да убивам на вас, но убих себе си. Това е накратко на разказа, което преди разказах това събитие.
Муслимът каза, че първо така бяха и те имаха развитие и тези последователи бяха, които първо използваха алкохол, имаха къвги помежду си и много слабостите имаха, но когато те приеха на пророка саллалаху алейхи ва саллям и имаха сила за религията, а не само имаха развитие в духовността, но също и на другите дадоха велико място. Те не бяха последователи от раждането си, но те станаха така, че последваха на пророка и така станаха последователите. Ние също може да станем последователите днес. И така. Аз Умар как имаше страх от Бога, затова има една традиция. Аз Умар каза, че ако до реката на Фрат ще почине едно агне и имам страх, че Бог ще пита на мен. В друга традиция така пише. Аз Умар каза, че ако до реката Фрат някой камила ще почине, умира, аз имам страх, че Бог ще пита на мен. Анас бин Малик каза, че един с Умар бин Хатаб излязох, той влиза в една градина. Между него и мен беше една стена. Ние бяхме в градина. Слушах, то казваше: о синът на Хатаб Умар, ти си умир муминин. Кълне се името на Бога, та имаш страх от Бога, иначе той ще наказва на теб. На пръста на Умар беше това изречение. О Умар, ако посветваш на себе на друго, ако помниш смъртта си, тогава това е най-хубавият съвет и така ще поправиш на себе си. Абдулла бин Шазад каза, че слушах, аз Умар плачеше и бях в последната линия. Той рецитираше Корана. Аз плача пред моя Бог и се моля пред него. Тази традиция в една проповед. Четвъртия халиф също каза в своите думи, така каза, че Абдулла бин Шазад каза, че Умар един път водеше молитва. Аз бях в последната линия, но слушах, че Умар плачеше, той рецитираше. Че аз плача пред моя Бог, аз нямам нужда да плача пред някой друг. Който винаги съпоменават на Бога, те освен Бога не гледат на другите. Където те да разказват своята тъжност и да имат лек за сърцата си. Другия човек каза, аз бях в последната линия. Аз слушах как гърдите шумваха на Умар разилата анху с плачене. Онези, които ятват, как ги които ятваха по пътя на Бога, как ги уважаваше Умар. Саба бин Малик каза, че Умар бин Хатаб разилата анху от жените на Медина дал пръст и имаше чершефи и някои хора каза на него, че о мир муминин, вие дайте дъщерята на, който при вас има. И синът жена на Али, дъщеря на Али, Уме Кулсум беше. А Умар каза, Уме Салит повече има право. Уме Салит има повече право. И Уме Салит, аз Умар каза, аз Уме Салит
от тези ансари жени, които правиха бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Умар каза в битката Охот, тя раздаваше вода за нас. И също Умар помагаше на онези, които ятваха на техните роднини. Зайд бин Сауд баща си каза, че аз на Умар бин Хаттаб с него бях в пазара. Една жена дойде и каза, о мир мумин, моя мъж е починал, имам малки деца. Кълня се името на Бога. Те нямат крака на агне, нито те имат земя, и нито те имат някой животно, който дава вода. И имам глад, имам страх да не умират с глада. И аз съм дъщеря на Фабин Гафари и баща ми в Худайбия беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Умар, слушайки това, стана и не продължи. Каза, че по много близко връзка има. И след това Умар взе много силна камила и взе храна и за една година и дрехи и пари също остави. И след това вземайки дава, каза на тази жена, че вземи това няма да свърши, че Бог ще ви даде повече. Един човек каза, че Амирул Муминин, че вие много дадохте на него. Аз Умар каза, че майка ти не гледа на теб, че се ядосва от него, че кълня се името на Бога. Аз на него баща и неговия брат сега гледам, че дълго те бяха до един крепост, най-накрая те победиха. И след това сутрин, че раздадохме части сутрин, ние раздадохме тази крепост, те победиха и всичките мусулмани взеха нещата и ние раздадохме от тяхната част за това, че тя има право да дадем на нея. Някои стари хора и инвалидни хора и нуждаещите жени, как Умар гледаше на тях. В традиция пише, Тала каза, че Умар през нощта излиза от дома си, Тала гледа на него, Умар влиза в една къща и след това втората къща отиде сутрин. Тала отиде в тази къща, там беше една сляпа стара жена. Тала пита, онзи човек, който идва през нощта, той какво върши? Тя отговорила, той дълго време служи на мен и работи в къщата ми и чисти моята къща. Хазрат Тала каза, се срамувайки се от Талха, че колко е уяс за теб, че ти търсиш слабости на Умар, тук има друго нещо. Той Умар така служеше на своя народ. Такива хубави примери дал той на нас. Умар на нуждаещите хора, на жени, деца, изпълняваше техните нужди. Много традиции примери има, че как, имайки страх от Бога, той изпълняваше тези неща. И как той беше спокоен, когато гледаше, че не избъднат нуждата на някой и той е под него. Тогава той много не спокоен беше. В миналите проповеди дадох няколко примери, как през нощта, когато една жена, че детето му плачеше, че защо плаче, че тя каза, че Умар не дава пари за тези деца, които сега пият мляко на майка си. И слушайки това, Умар стана неспокоен и веднага дал храна на нея. И също заявил, че всяко дете в бъдещето ще има
помощ от държавата от него. Една жена, която нямаше храна през нощта, тя стоеше, пътуваше и спира до Медина и децата плачеха. Когато той знаел през нощта, веднага вземайки храна, дава на нея и той стана неспокоен. И до тогава той не беше спокоен, докато храна ядоха тези деца и играеха. И след това Умар се върна. Муслим Мауд каза, че вижте на Умар, че големите саре търпериха от страха от него и Кесар и Кисра държави търпериха. Но на друга страна, една жена, която пътува, гледайки на нейните деца, Умар беше неспокоен. И вземайки храна на рамената си и вземайки масло в своите ръце, пристигна до нея. И до тогава не се върна, докато децата ядоха тази храна и заспаха. И след това една друга случка от Ибн Умар. Умар, когато от Сирия се върна в Медина и той не отиде към хората да знае за тях. И той беше разделен от един карван да знае за хората. И той преминава от една стара жена, която беше в палатката си, която беше. Аз Умар говори с нея, тя каза: о, човека, Умар какво върши? Да каза, че той е тук и той се върна от Сирия. Тя каза, че Бог да не награждава на него. Той каза, че защо ти казваш така? Тя каза, от тогава, когато стана халиф, аз не взех нищо от него, нито динар, нито дирхам. Аз Умар каза, че Умар как знае за теб? Ти не знаеш, че той е Умар. Ти тук до гората стоиш. Тя каза, Субханалlah. Аз не мисля, че някой да стане на глава на хората и той не знае, че какво има пред него в изтока и в запада. Аз Умар плачеки и каза на нея и каза, че о Умар, че колко хора, че всеки повече знае от теб за религията. Умар. След това Умар каза на нея, как ти продаваш постояннието си, че да пазиш на него от ада на Умар. Аз искам да пазя на Умар от ада, че да дадеш това право на мен. Тя каза, да не подиграваш на мен. Бог да ти благослови. Тя каза. Тогава Умар каза, това не е подигравка. Аз Умар пак говореше така, докато в 25 динара той купи. Така говориха. Аз Али бин Аби Талиб, Абдулла бин Масуд пристигнаха там. Да казаха, Асаламу алейка я амирул муъминин. Тя постави своята ръка на глава. Аз пасувах на амирул муъминин пред него. Това амирул муъминин каза, ти си, нека Бог да ти благослови. След Умар взе една там чашва, която той носеше, и там той пише Бисмиллахир рахманир рахим. Това е от Умар. На Умар, че 25 динари Умар купи, не направи, от когато той стана. Тя, ако се казва пред Бога, че Умар е пазен от това, Абдулла бин Масуд са свидетели. Така написайки той дал на Умар, ако ще пред теб ще отивам от света, постави това в моя кафен. За децата, хората имат какви права. Днес гледаме, че много големи неща гледат. Но Умар как гледаше, за една традиция пише, Аслам каза,
който беше свободен от Умар, че в една нощ с Амирул Муминин в Медина отидох. Той за малко време той до една стена отиде. Там той седи в къщата. Стара жена каза на дъщеря, че сложи вода в мляко. Тя каза, дъщеря каза, ти не знаеш, че Амир Мумин каза, че да не сложите вода в мляко. Тя каза, че нито тук е Амир Муминин и нито неговите хора. Тя каза към своето Бога, това не е правилно за нас, че пред него да починава на него и когато не сме пред, тогава да отказваме. Тумар много се радва слушах това. Казал Аслам на своя приятел. Тук прави един знак на вратата. Сутрин той изпрати на някой друг човек и взе връзка за тази жена на своя син Асим, гледайки, че прави и булка на себе. Една дъщеря, от Умар бин Абдул Азиз, е дъщеря на тази момиче. В една традиция пише, Салма бин каза, че един път отидох в пазара. Аз Умар също беше там. Той имаше хамшик. Аз му казах, Салма, те отива и далеч от пътя и малко удари на мен. И той удари на моите дрехи. Аз отидох далече от пътята и той мълчи. Докато една година преминава, след това в пазара, ние се срещнахме в пазара, той каза, о Салма, тази година отиваш на хаджлак? Аз казах, да, о Амирул Муминин. Той взе моята ръка и отиде в къщата и 600 дирхам дар на мен и каза, че о Салма, че това е за твоите нужди, това е за това, което преди годината, което ударих на теб. Салма каза, аз отговорих, кълня се името на Бога, Амирул Муминин. Аз забравих това и днес вие съпоменавахте. Аз Умар разирателно анху също гледаше, че сените в пазара, че да всички да имат равни права, разказвайки това муслима разирателно каза, че в държавните права, то също е, че за вземане и да даване системата да е правилна и гледаме исляма, че също дава заповеди за това право. Въдигане на сени, ислям забранява и да дадат вреда на другите и да също да сените да падат, както ние гледаме така в маркета. Един човек и продаваше грозде, където другите не могат да продават. Като Умар отиде там, той се издосва от този човек и така другите продавачи имаха вреда. И той каза, спира да не вдигат цени безмислики, а нито да падат цени така, че да имат вреда на които продават и нито да има вреда, които купуват. Умар беше със един човек да иде, че аз взех една дъщеря, когато тя стана мусулманка и тя имаше един хад. Може би тя върши лошития. Тя взе една нощ да убива себе си. Аз взех на него. Когато тя режи своята ръка, аз поправих, лекувах на него. Тя прави и тя иска прошка, че сега тя иска има нека да разказвам на нея, че как беше първият живот на нея, какво стана с нея и какво тя върши със себе си. Аз Умар каза на него, на този човек, Бог скрива нейните слабости и ти ще показваш. Кълня се името на Бога, ако ще казваш на тези неща на другите, аз пред хора ще наказвам на теб и ще правя сватба, като тия е много чиста жена. Забравяй тези неща за чума и за живота на хората, както Умар мислеше.
Рамла в Бейтул Мақдис пътя, от Рамла към Бейтул Мақдис по пътя от 6 мили има една долина Амвас има. В история пише, тук започва Таун и беше в Сирия и затова тази чума се казва Таун Амвас. Много хора умираха с тази чума. Някои казват 25 000 хора умираха. 17 хиджри Умар отиде към Сирия и на място Сърф и се срещна с командирите на войска и Сърф до един град има до Сирия, до границата и казваха на Умар тази земя и има тук болест в Амвас. Той се върна обратно. В Сахих Бухари пише така. Абдулла бин Аббас каза, преди разказах това събитие, когато Умар пристигна до мястото Сърф, той се срещна с командирите на войските Абу Убайда и с неговите приятели. Тези хора казаха на Умар, че в Сирия има чума. На Умар и за съвет вика на първите мухаджирин. Умар взе съвет от тях, но мухаджирин имаха разногласия. Някои казаха да не отивате назад, някои казаха, че в тази войска има последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и да не те отиват там, където има чума. Умар изпрати на мухаджирин вика на ансарите и ансарите също имаха разногласия. Умар изпрати на ансарите, каза, че старите хора на Курайшите идват, които в победата на Мека приеха исляма и дойдоха в Медина. Те всичките с един глас казаха да се върнете, вземайки тези хора, да не отивате там, където има чума. Умар каза, ние ще имаме обратно. Абу Убайда питал, дали силата на Бога ние ще пазим себе си от тази сила. Умар каза, Абу Убайда, че някой друг да казва, това беше по-добре. Ние, излизайки от силата на Бога, отиваме другата сила на Бога. Ако ти имаш камели и ти отиваш с тези камели, където има две страни, където има храна, на другата няма храна, че това не е добре, да отиваш там, където има храна за твоите камели. И това също е със силата на Бога. Ако ти на другата страна, то също е със силата на Бога. И другите последователи не идваха, те казаха, че аз имам знание, аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато слушате, че там има чума, да не отивате там. Ако има там, където вие сте имате тази болест, тогава не излизайте от това място. Тогава Умар благодари на Бога и се върна обратно. Умар дойде от Медина и не пристигна до мястото на чума. Затова, вземайки своите приятели, се върна. Абу Убайда беше глава, командър на войска. Той беше в това място, затова и мусулманите там те останаха там. Където те бяха, там останаха. Пристигайки Медина, за мусулманите в Сирия той слуши, че как да ги пази от чумата. Особено Умар, зато Убайда много мислеше за него. Един ден и изпрати писмо на Убайда. Аз имам важна работа, когато и пристигне това писмо, веднага идва и в писмо. През нощта, ако получаваш, започва и пътуването. Ако през деня получаваш, веднага започва и да пътуване. Убайда, когато получи това писмо, каза, аз зная нуждата на Амир Муминин. Нека Бог да благослови на Умар. Той иска да пази това, което няма да бъде пазено. Това Бог знае, че какво ще стане. Убайда мисли това. След отговори за това писмо, че Амир Муминин, аз зная вашето мнение, да не извикате на мен и ставете на мен тук. Аз съм един войник от войската. Каквото ще стане, ще стане. Аз не искам да ги изоставя. Когато Умар
чел това писмо, той започва да плаче. Хората питат, Амир Муминин, дали Хазрат Убайда починал? Той каза, не, но може би ще почине. Хазрат Умар след съвет на последователите пише на Хазрат Убайда, че ти си там, отивате на високо място, не това място, отивате на някъде, където има планина, където въздуха е чист. Хазрат Убайда мисля се за този заповед, те таун удари на него и той почина. Хазрат Убайда на Муаз бин Джабал каза, че той ще стане командир, но той също има чума и той също почина. Муаз бин Джабал прави Амр бин Ас на командир. Той произнесе реч, каза, то чута чума ида, като огън разпространява. Отивате на планините, пазите. Той излиза към мирите и отиде на планините, докато чумата и свърши. Хазрат Умар знаел този реч за Амр бин Ас. Не само той това, че харесал, и каза, че той е починил моя заповед, който изпрати на Хазрат Убайда. Хазрат Убайда бин Джарах, освен Муаз бин Джабал, Хазрат Язид бин Аби Суфиян, Хазрат Харис бин Хашам, Хазрат Сухайл бин Амр, Хазрат Утба бин Сухейл. Освен това, другите великите хора починаха за тази чума. Чума Муаз се връщайки, Хазрат Муслим Мауд на едно място каза, пише, че когато в Сирия имаше битка и там има чума, Хазрат Умар отиде там, че да пази на войската си, но когато чумата беше много силна, последователи казаха, че вие да не остане тук, вие трябва да се върнете в Медина. Когато той иска да се върне, Хазрат Убайда каза, дали от силата на Бога вие избягате? Хазрат Умар отговорил, да. Да, ние отиваме от едната сила на Бога, от другата сила. Да не изоставяте светските неща, това не е правилно. Но тези сили трябва да бъдат под религията. Няколко събития за как Бог прие молитвите на Хазрат Умар. Хазрат Джубайр каза, че в времето на Хазрат Умар хората имаха глад. Хазрат Умар излиза навън и два рекат молитва изсъска рецитиран и вечерша сложи на своите рамене и така той сложи на дясната и лявата ръка. След вдига своите ръце за молитвата и каза, о нашия Бог, великия Бог, наистина търсим твоята прошка от теб и искаме дъжд. И той не се върна от това зимата и дъжда започва. Хората казаха, че нашите селски хора дойдоха и казаха, о Амир Муминин, на този ден, това време, ние бяхме в долината, че областите дойдоха и слушахме, че Абу Хафс дъжда на Абу Хафс дойде при вас. Неговата една молитва за реката Нил, казват. Реката Нил, когато изсъхваше преди исляма, хората имаха една традиция. Дали това действаше или не, но ислям свърши тази традиция и за тази традиция, която разказват така, че Кайс бин Хиджаж каза, когато Мисър победихме, хората някой ден Хазрат Амр бин Ас дойдоха, хората казаха, че Амир Муминин, о Амир, че за реката Нил има една традиция, освен това не тече
Аз Умар каза, какво е това? Когато 11 нощи ще преминават, ние отиваме при една момиче и родителите съгласяват, даваме много хубави дрехи и бижути и след това сложим на това момиче в реката Нил. Аз Умар каза, че в исляма няма да стане така. Наистина ислям ще свърши такива традиции, които преди такива имаха. Те стоиха и Нил не течеше тогава, докато хората искаха да излязат от това място в началото, когато дойде време, че реката Нил изсъхна. Хората искаха да пътуват от това място, когато Умар гледа това. Пише писмо на Умар бин Хаттаб, на Умар отговори на Умар бин Ас, каквото ти каза, това е правилно. Наистина ислям ще свърши такива традиции, които бяха пред исляма. Изпрати един лист на Умар, напише на Умар, наистина изпратих един лист, това остави в реката Нил. Когато пристигна писмо на Умар бин Ас, той взе този лист, там пишеше о хората от човека на Бога, Умар бин Хаттаб за реката на Нил от Египта. Ако ти течеш от себе си, тогава спирай. Но ако Бог, със силата на Бог ти течеш, аз се моля на моя единствения Бог ти да течеш. И след това, преди един ден, остави в реката Нил, сутрин, че в реката 16 ръка повече вода имаше в реката Нил. И след това Бог свърши тази традиция на хората на Египта. И хората пишат в историята тази случка. Но един Хекъл каза, че не беше такава традиция. Това е една случка има. Сария слуша звука на Умар, преди разказах това. Тук искам да разказвам пак за неговите молитви, как Бог приемеше и с Бога той имаше силна връзка. В Тарих Табри пише, че Умар на Сария бин Зунайм и в Саад Дара Маджид на мястото Фаса и Дара Маджид към тази земя изпрати. Той отиде за битката и извика на своите помощници. Тези хора срещу мусулманите се спираха в пустинята, когато много станаха. Те около стоеха на мусулманите. Умар в проповед на Петри му каза: о Сария Зунайм Аль-Джабал Илал-Джабал, о Сария бин Зунайм, планина, където мусулманите бяха, там имаше една планина. Ако те отидоха там, тогава враговете само нападаше на една страна. Те отидоха на планина и враговете имаха сражение и много имущества мусулманите взеха. А Муслим Мауд разказва тази случка, каза последователите такива чудеса много имаха. Муслим Мауд Насатваслам, аз рецитирах в миналия проповед за река Нил събития, ако гледаме. Това е истинската случка. Няколко историци не пишат, че не е правилно. За берка, за шапка на Умар и за Кесер Рум има едно събитие. Муслим Мауд разилата анху каза, че Умар разилата анху по времето на него един път Кесер имаше болка в главата си, въпреки че той лекуваше с много неща, но нямаше лек. Някой каза: пиши на Умар и вземи нещо от него като табарук. Той ще моли за теб и ще изпрати нещо, благословено нещо за теб. Ти ще имаш лек от неговата молитва. Той изпрати своя посланник Умар. Мисля, те са горделиви хора. Където е, както е, сега той има болка, той изпрати посланника си към мен. Ако ще дам някакво друго нещо, той няма да използва това нещо. Затова това да изпратя,
който да е благословено нещо и да чупи неговата гордостта. И то е стара шапка, където имах, не беше много хора, който стана черна и беше нечиста, когато гледа. Той не харесал това нещо. Той не, но Бог искаше, че ти ще имаш благословение. От чрез пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху ще имаш благослови. То толкова има болка в главата, че той каза, че вземете тази шапка, като Умар изпрати. Аз да сложа тази шапка на главата си, когато той сложи и неговата болка изчезна. И след 8 и 10 ден той имаше болка. Затова това беше неговата работа, че той седеше пред хората и носеше тази и мръсна шапка от Умар носеше. Този знак, който Бог показа, това скрито има един урок и един последовател беше до Кесър и беше затворен. Той е заповед, че той да яде свиния. Той не ядеше свиния и имаше глад. Ислям каза, че ако има проблем, тогава може да ядете свиния. Той каза, че аз съм последовател, аз няма да върша така. Когато много дни той имаше глад, то когато почиваше, Кесър даваше храна. Пак когато имаше сила, пак казваше, дайте свиния на него. И нито не даваше живот, нито смърт. Някой каза, че за това ти имаш болка, ти имаш този човек в този лек, че Умар да се моли за теб. И вземи нещо благословено нещо, който Умар изпрати шапката си на него и той има лек. Това той така действа това. Той е свободен на това последовател. Вижте, къде Кесър дава болка на един последовател. Бог наказва на него с болката в неговата глава. Някой човек посветва на него, вземи благословено нещо от, вземи молитва от Умар и така изчезва неговата болка. Как Бог и освобождава на това последовател и истината на пророка Сърм показва пред този сар. Тафсир Рази пише, Кесър пише на Умар, че имам болка в главата, че изпрати да някакво благословено нещо. Умар изпрати шапка, когато поставяше на главата си, изчезваше неговата болка. Но когато не носеше, той пак имаше болка. Той много се чуди. Той гледа в шапка, там имаше един лист, къде пише се Бисмиллахир рахманир рахим. В Тафсир Рази пише тази традиция. Молитвите на Умар има молитви. Амар бин Маймун каза, Умар така се молеше. О мой Бог, дай смърт на мен с добрите хора и да не изостави с лошите хора. Пази на мен от огня и да се срещна с добрите хора. Яхя бин Саид бин Мусайяд каза, Умар бин Хаттаб, когато се върна от Мина и своя камила седи в авта и в Батка прави камили. Там сложи своята чершава и лежи там и остави своята ръка към небето и се така се моли. О мой Бог, че аз съм стар сега, аз нямам сила и моя народ стана много, изоставайки на мен и дай смърт на мен. Това беше Зулхаджа не свърши, че някой нападна на него и той стана мъченик. Аз Ибн Умар каза, че в града аз Умар започва нова работа, която преди не вършеше. Това беше, че през Иша молитва той отиваше в дома си и дълго време се молеше, след това излизаше и в Медина той отиваше една нощ, до сутрин слушах на него. О мой Бог, в моите ръце и да не сложи народа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в смъртта.
първия халиф разияталано каза, че трябва на човека, че той да се моли пред Бога си и дали хората гледат, че това е добро или не, и да прави себе си лошо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е правилно с тази молитва, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям тази молитва и учи на Умар тази молитва така. О мой Бог, мое скрито нещо стане по-добро от моето явно нещо и мое явно нещо стане по-добро. Хазрат Умар в джамията на Ви, како гледаше правилата за молитвата, Сайб бин Язид каза, че казваше, аз стоех в джамията, един човек удари камък на мен, аз гледах на него, како гледам, това е Умар бин Хатаб, че отивай, вземи на тези двама към мен, които говориха висок глас. Аз взех на двама. Аз Умар каза, кои сте вие? Откъде сте вие? Те казаха, че ние от Таиф сме. Аз Умар каза, че ако вие стяхме от Медина, стях да наказвам на вас. В джамията на пророка съвсем, защо говорите така с висок глас? Ибн Умар разияллаху таала анхума каза, Умар така вършеше, докато линиите не бяха правилно, до тогава не казваше Аллаху акбар и казваше на един човек да поправи линиите. Ади каза, гледах на Умар, когато за молитвата камат казаха, той към киблата се обръщайки, гледайки на хора, казваше, че ти да станеш напред, ти да станеш назад. Поправяше линията, когато линиите поправиха, тогава той се обръщаше към киблата и казваше Аллаху акбар. За ятва за парите за на Умар и по пътята за харчане има една традиция. Има много традиции. Ибн Умар каза, че Умар бин Хаттаб в Хайбер има една земя и това за съвет дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че мой пророк, аз имам земя в Хайбер, че нямам друго по-хубаво имущество. Вие как посветвате? Каза, че ако те искаш, че дай тази земя на Бога и харчи тази пари за бедните. Нафия каза, след това Умар, тази садка, да, с условие да не продават и да не дадат като подарък и да не дадат на роднините и за свобода на и за пътуващите, за бедните хора дадоха пари от тази земя и който гледаше тази земя, че той да яде от това и да не спира пари от тази земя. Когато време дойде за ятва, той Умар напредваше за ятва за парите. Тогава, когато Умар пророк съвсем искал пари, Умар вземайки половин имущество дойде, преди разказах тази случка. За страх от Бога имаше, когато имаше смърт и той имаше сълзи от очите и казваше, че не искам никаква награда, зная само това, да Бог да ми пази от наказанието. Така той имаше страх от Бога. Има няколко неща в следващия проповед ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر